И здравейте хора, аз съм Криси и добре дошли в моят канал. Така, и днес ще ви покажа една магия, но първо вие не забравяйте да се абонирате за моят канал, да дадете лайк, да споделите клипа с приятелите си и общо взето така, да. Така, следете, така, ето това е моята ръка и това е химикалката. Така, следете внимателно химикалката, къде отива. Ето и така. Аз я бутам хора и затова не се вижда много. И сега изглежда, че все едно тя един вид е набутана в ръката ми, но нищо не се вижда, защото все едно е като магия, нали? И всеки от вас сигурно сега ще си каже: чакай, ама къде отиде, как така е набутана в ръката? Ами хора, абонирайте се за моят канал и дайте лайк, за да видите как точно става. Така, първо, през цялото време аз бях хванал химикалката ето така. Правите ето така вашата ръка, слагате химикалката тук и просто я хващате ето така. И през цялото време аз правих нещо ето такова. И просто вие, както сте хванали така, я бутате надолу. И ето така стана магията. И вижте реално как изглежда в реалността и все едно така и като в магия, нали? Абонирайте се за канала, дайте лайк, напишете долу в коментарите някой коментар, ако ви е харесал клипът. Ако ви хареса този клип, може да има и още, но ами да, аз бях Криси, чао и до другият път.